Идва и сега си едно. Бойко, ти ми робите, просто скри за тия контейнерите. Течите зад контейнерите. Край. Не бе, бато, това няма да те уби, просто се кри зад контейнерите. Го въртете. Да. Сигурност. Сигурност няма да ме уби. Да. Не, брат. Просто пълна гавра е тая игричка, брат. Пълна гавра. Аре, отвори се, бе, на майка ти. Путката е бана, отвори се, че нямам стамина, нищо нямам. Ти сера пускатва лайняната игра, отвори се, бе! На майка ти в путката, бе! В путката на майка ти! Влизай вътре. Алекс, изчакай. Затваряй!